Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм WitherBG и пак снимаме на One Wither, One Survivor или обратното. Това е втори епизод, ако не се лъжа. Да, втория. Ние направо можем да си направим ето така и да. И да ви разкажа за някои неща. В моя текчър пак, например, моя текчър пак, крипъра прилича се едно е направено от дърво, защото е кафяв. Зомбито гледа като нещастни, а пък всичко друго. Скелета той е направил гати. Много е досаден. И виждате ли го е там крипъра. Той избяга. Не всички мобове са неплашливи от Wither. Разбира се, не съм със скин на Wither, обаче съм със скин на Wither момче или просто някой... Абе да, вижте ми скина и сега ще го видите пак. Както виждате, съм шипнал и приличам на джудже. И така, вече е друго. Гледате ли? По-висок. Ето го. В момента сигурно се питате, защо ни остава легото и просто такова. Много просто. Защо да оставам още легото? Да си направим по-голямо такова, защото ще умрем като... Не знам, просто може да загинем по някакъв супер прост начин, да. Нали знаете? Всеки път, ако някой е направил, например на Skywars, хората дето играят, всеки път някакви супер яките апдейти или... Не, на YouTube. Хората дето са супер апдейтнати. Някакви те, нали, купаят 3 часа и някакви после стената ги убиват. Като са фул направо супер яките силни са се направили. Това ги кара просто аплодират. Хората, да, човек се изнервя от някакви такива неща. Само да видя, ако падна, да. Дъп. Сега виждате това паяк, ама близо до него има и крипър. Сигурен съм. Падаме във водата и не умираме като пичове. Да. Извинете пак, че много лаква, обаче не знам каква е причината. Виждате ли го как това зомбита мъчи се да оцелее? И скелет! Перфектно! Сега ще ме нацели като идиот. И крипър! Големи сте пичове, знаете ли? Направо и мразя. Махам съм тук. Най-вече крипъра, всеки път събрал съм всяки неща, той гръмва и ми казва fuck you. Аз му викам shut up. Крипър е ступид. Той е ступид. Ступид. Какво си ти? Да не си паяк, да не си прасе. Може да си и двете, ако искаш. Прасе си. Тъпо миризливо прасе, което ще убия за пържоли, защото съм гладен.
Защото в тази игра трябва да се живее, брат. Сори, ама наистина те. Така. Вълци! Ела при татко. Ма мога ли да ядеш ли месо? Гъс. Идиот. Ядеш ли месо? Кока ли нямаме? Ма ще му дам сурово месо. Сурово месо не ядеш ли? Гадче задника. Тогава заслужаваш да умреш. You die now. Руфи. Къде си? Бати бързака. Качу, че ще умри. Много си бързен. Не знаех. Мрал на тебе. Ей, колко много сняг. Идваме да умра тук направо. Вижте как и в дърта има висулки. Тук, ако Уидър дойде, ще му е приятно, защото толкова много да живееш в Нидъра, където е много горещо, така мисля. Как така мисля? Там има толкова много лава, как няма да е горещо. И да, ако на Уидъра дойде тук, Уидър скелета, ще му е много приятно. Сега. Не мога да разбера защо има толкова дупки тук. Нещо опасно. Да, те са си такова не от урода. Така. Чакай. И това ще е края на клипа. Ще се видим.